Не, сега сме тук на Тотлебеновия вал. Язовира. И тук влизаме в тунелчето. Нали го знаете? Много яко. Ария, дай колелото време. Помирали сте ти? Верно. Аз се отнесох в този тунел. Ма нас снимай, докъде слагам раницата да не спира. Че става по-много малко минути. И какво чудят си вече толкова? Има успешни неща. Да, как светиш. Аз мислех да минем по-ня път, обаче като дойдоме, като погледнах отгоре, викам, че я видим язовира през нощта и после ми дойде на ума па за този път. Тук е много важно, имате такива светлинки. Даже лозат е още по-важното. Защото така колите нанимават и намаляват. Парата винаги трябва да се слага на ръката на кришка. Тук е много хубаво. За снимки, за рисунки, за всичко. И така, отиваме към Кайлъка и към Плевен. То това си Кайлъка, тук не. Към парк. Не, да викали на Варна, искаме си парка, искаме си парка. Па те там на едно село викали на ракията си парк. Сипи една си парк. Към из парка. Другия път трябва с GoPro-то да ни прави реклама на каската и да се снимаме като торта. Но пък канона е с невероятни цветове. Това фотоапарат да снимам сега в момента. После ще огледаме на проектора. Знаеш какво качество се вади там. Него тотлебеновия вал. И сега слизаме надолу. Чакай да прибера апарата.